знаеш, моите също така това също. Да! Да дойде в тебе. Двамата по-добре разбират. Аз съм от тесно. Виждам. Гледай. Out! Out! Нямам топка. В окопа е. Ой, тоже. Вънка! Не! А ти же утре се извинявай! Лягай долу, лягай! Искаш ли топка? Стига. Отделен! Не, това от нашата. Не, ти лягай там. Не сега си, не. Виждаш само кръста нагоре. Ама аз гледам толкова смело да излизаш. Да. Аз те гледам там, да те викам отляво. Те ме убиха. Ама сега ще предаваме си край. А що ти викаш? Аз забехте от червените ли си? Защото той ме стреля мене. Не ми долу ли жил? Не бе червени съм бе. Червена, ама аз не я виждам тук от кръста Аз нагоре. той питам за какво ме стреляте бе. Ама ти си цял долу. Как сега? Долу жълтите? Аз съм от жълтите, да. Ние бяхме заедно. Ама аз убих нея без да искам. А Любо от кой? От нас? От тях съм. Да, аз се убих, е тук бе. Аз излезнах, защото те казах и си предават свърши. Не. Да, ама аз ги заобиколих. Да, и аз вече се така. Не, освен той, никой ме е. Добре, ти не беше ли това? От вас ще бях. Ама ти си ме една. Без да искам. Не бе, само право имам в главата. Я се върни. Не, те с бъргата. Само вляво имам. Се тук стоеш и не ме взели това най-тъжно. Аз убих и моите, за съжаление.